сентименталностите изпреварват зрялите решения. И това носи много горчивина, понякога за цял живот. Разбира се, неизбежни са сантименталностите в брака, но те не са основа, не са истинската основа, върху която ние можем да вземаме решение и да градим своя живот. Истинската основа е да разбираме Божието призвание. Истинската основа е да разберем, че Господ ни събира с определена цел. И не случайно думата съпрузи означава двама са впрегнати заедно. За какво са съвпрегнати двамата заедно? За една определена от Бога цел. Или за една определена работа на Божията нива. На първо място, това е вашата основа. Това е върху което всичко останало ще се гради. Както Божията любов, както и вашите взаимоотношения. Вие ще можете да си прощавате. Ще можете да си отстъпвате. Ще разберете, че всички сте. И двамата сте много различни един от друг. Но това няма да ви разделя. И няма да допускате, вярвам, и някой да застава между вас във вашия брак. Единствено, Святия Дух е този, който нека да застава между вас. Нека изпълва сърцата ви. Търсете Святия Дух. И Той ще споява, заздравява тази връзка. Тя ще бъде благословена. Независимо от, както казах, трудностите, през които ще минавате. На второ място, Давид и Михала, освен това, че не бяха в зряла възраст, не можеха да вземат зряли решения, правилни решения. Те срещнаха един друг проблем със своите родители. И аз искам да се обърна към родителите на Борко и майката на Галя. Нека никога, макар и много неща да не ви харесват, може би, в единия или в другия, вие да не го изразявате така това, че наистина да застава някаква бариера и да оказвате по този начин, може би, несъзнателно някакво влияние върху тях, което да ги разделя, което да ги огорчава, което да ги противопоставя. Именно Давид имаше този проблем. Саул, който даде дъщеря си Михала на Давид, имаше лошо отношение към Давид. И вие знаете, които сте чели историята за това. Давид също знаеше това. Между тях имаше една огромна пропаст. И това също беше една спирачка за благословение в тяхния личен живот. И на трето място, което е най-важното, Давид и Михала нямаха еднаква цел в своя живот. И ние това разбираме от един случай, когато Божият ковчег, който символизираше Божието благословение за Израел, Божието присъствие за Израел, се върна отново в Израел. Давид се радваше на тази победа. Той виждаше, че над всичко това стои Божията ръка над Израел. Че Бог показва милост над Израел. И той се радваше. Той ликуваше. Но Михала, разбира се, която не вярваше в Богът на Израел, която не познаваше този велик Бог, тя застана против това, което вършеше Давид. И тя се възмути от неговото държание, от неговото поведение, от неговата радост, от този непринуден импулс в него и изблик на вдъхновение. Това също ги разделяше. И Божието Слово казва, че Михала не можеше да има деца. Не при всички случаи. Това може да бъде пречка за това младите да имат деца. Но в този случай и в много други случаи, липсата на онези взаимоотношения, благословени взаимоотношения, които Бог е определил за семейството, могат да доведат и до това проклятие. Разбира се, това не се отнася за тях. Аз ви казвам само този пример,
за да могат всички млади да разберат, че благословението във всяко отношение, в техния брак е от Господа. И те са абсолютно зависими от този, който ги е създал. Единствено Той може да ги направи щастливи, удовлетворени. Единствено чрез Господа ще върват юнашки, както казва Давид. Защото Той е, който ще стъпка тяхните неприятели, тяхните невидими врагове. Вие никога няма да имате видими врагове. Напротив, вие ще имате невидими врагове. Защото затова поглеждайте към своите близки, като хора, на които да помогнете. Хора, които да уважавате, хора, които да обичате. Защото има благословение и за младите в Библията. Уважавай баща си и майка си, за да ти се продължат дните. Това е оставил Господ. Ние можем да открием всичко, което е необходимо за живота ни в Божието Слово. И ако подхождаме към тези обещания, към тези Божии напътствия, към тези откровения на Святия Дух, към всеки един от нас, с нужното внимание, с нужното страхопочитание, тогава ще виждаме, че Бог води нашия живот. Тогава ще виждате, че Бог направлява вашия живот. И вие ще опознаете Божията любов, за която ние четем, че никое знание не може да обгърне. И всеки ден ще се изпълвате с Божията пълнота. Бог да ви благослови. Аз вярвам, че Той ще бъде с вас. И искам отново да се обърна към всички онези, които не са направили тази важна крачка. Нека никой не взема прибързано решение. Както един Божий служител, който работи в тази област, Валтер Тробиш, казва, че понякога е нужно младите да се опознават. Това не значи да се съберат да живеят заедно, просто да се опознават, да имат контакти, дружба, или да презимуват и да прилетуват, когато е необходимо, за да разберат дали наистина тази връзка желае Господ, дали благоволи Той в тях. Дори да са вярващи, те трябва да разберат това Божие водителство. Защото това, което Бог върши, е съвършено. Макар че ние сме несъвършени. Самия брак, който Бог е постановил на тази земя, е само един модел на това, което Той е определил да стане през вечността. А именно това, за което четем в Ефесяните 5 глава. Че един ден Бог в Христос ще бъде оня младоженец, който ще дойде, за да вземе своята невяста. И каква ще я вземе? Непорочна, чиста и свята. И ние всички сме такива чрез изкупителната жертва на Божия Син. Да, всичко това, което Бог върши на тази земя, е едно копие на един божествен оригинал. Но това съвършенство в Божията слава, на онази голяма Божия трапеза и на онази голяма сватба, в която ние всички ще участваме. Радостни, несказано щастливи. И вие също. Затова, когато живеете, нека не забравяйте, че във вашите взаимоотношения вие имате единственият пример, единственият образец Исус Христос и Неговата църква. А Той я обичаше и Той я обича като себе си. Вие знаете напътствията в Божието Слово, че мъжът трябва да обича своята съпруга, както Христос обикна църквата и предаде себе си за нея. А също и съпругата да се покорява на своя съпруг като длъжност към Господа. Не от страх. Е такъв един страх, който просто я принуждава да се подчинява. Но един страх, който е вложен в сърцето от Святия Дух, заради Господа. И тогава наистина Бог ще изгражда едни хармонични отношения. Когато ние заради Господа се държим така, че да се харесаме на Него, тогава и нашите взаимоотношения, и вашите взаимоотношения ще бъдат благословени.
макар и да преминавате през катаклизми, трудности, вие ще излизате, вие ще си прощавате. Както Бог е простил на вас, така си прощавайте и вие. Това е напътствието на Божието Слово. Вие няма да срещнете един в друг съвършения модел на това, което може би в мечтите си сте търсили, но ще срещнете съвършения модел на това, което Бог ще направи един в друг. Вие няма да се движите един с друг. Вие няма да се движите един до друг, но вие ще живеете един в друг. Това е единственото, което Бог може да направи. Святия Дух. Вие ще се допълвате чрез това, което Бог влага в сърцето ви. И любовта, която никое знание не може да обгърне, ще свързва всичко във вас в съвършенство. Любовта, която никога не отпада. Любовта, която не търси своето. Любовта, която не държи сметка за зло. Любовта, която не се превъзнася. Това е Божията любов. Представете себе си пред Бога, като оживяли от мъртвите, от греховния живот. И Бог ще влага в сърцето ви тази любов. Божествена любов. Бог ще влага в сърцето ви дълго търпение и милост един към друг, за да си прощавате. И ще ви води за ръка по пътя стръмен. Чрез силата, която Бог ще ви дава. Отново ще кажа, да гледате на Исуса, начинателя и усъвършителя на вашата вяра. Начинателя на вашият съвместен живот и усъвършителя на вашите взаимни отношения помежду си. И дори когато някога сте разочаровани, може би, дано не бъде това, един от друг. Запомнете, че вие сте хора с слабости, склонни към грях. Тогава първо се обърнете към вашия Спасител Исус Христос. След това се обърнете към своите наставници за съвет. Споделяйте. Не крийте в сърцето си мъка, разочарование. Споделяйте с онези, които могат да ви разберат, които могат, дори ако трябва да пазят тайна, а също и да ви дадат добър съвет, които ще се молят за вас и чрез които вие ще бъдете отново импулсирани за тази любов, която Бог е вложил във вашите сърца. И така ще можете да изминете пътя си, да опазите вярата си. И един ден наистина ще получите и венецът на славата. Когато ще разберете, че вие сте били само една част в този брак от необхватния, грандиозен Божий план, на това, което е замисъл на цялата Вселена. Великата изкупителна милост, която извежда човечеството от робството на тлението в чудната свобода на онази сватбена вечеря на агнето, когато и вие, и ние, и всички преминали през долината на мрачната сянка, ще можем да се радваме с неизказана радост в Божието присъствие, в съвършения живот, за който сме създадени. И аз искам накрая да се обърна към всички онези, които все още не са опитали това благословение в името на Исуса Христа. Това не е теория, не е философия. Не е нещо, с което ние ви агитираме. Но ние можем да ви препоръчаме Божията любов, за която Божието Слово казва: опитайте, вкусете, че Господ е благ. Опитайте Божията любов, която чрез Святия Дух може да излее в сърцата ви. Много повече от това, което до този момент вие сте могли да разберете с вашия ум, да си представите и да мечтаете. Това е Неговото присъствие, което ви милва, което ви утешава, която ви дава една неизказана надежда за вечен живот, която ви освобождава от греховните вериги, от противопоставянето един с друг, от огорчението, от омразата, от всичко това, което в този свят разделя. И Бог е против това разделение. Нека знаем, че князът на този свят Сатана, на когото е още малко време останало,
Той върши всичко това. Той е под Божий контрол, разбира се, за онези, които призовават Господа. И затова Господ говори чрез пророк Малахия във 2 глава. Мисля, че беше 8 стих. Аз мразя напускане, казва Господ. Преди това той говори за това, че не събрали той двамата да бъдат едно. И защо Бог събира вярващите хора? И защо Бог благоволи да благослови онези, които се страхуват от Него? За да бъдат благословени, а също и за да бъде благословено тяхното потомство. И сега, когато ние всички ще се молим за тях, ние вярваме като Божии чеда, изкупени, че Божието благословение ще бъде над тях. Че Господ ще благослови тяхното потомство. И може би, вместо Борката тук ще застане зад микрофона неговия син. Или неговата дъщеря. За да хвали Господа в хвалението. А те ще служат по някакъв друг начин. А само това го казвам. Господ знае. Но така или иначе те ще бъдат благословени в това, което вършат. Аз вярвам, че ще послужат за благословение на своите родители. Отново, аз пожелавам на всички, които ще участват в следващите тържества, в събирането, може би, в домът или ресторанта, да не забравят тези думи на Божието Слово. Сам Господ казва, че своето Слово, че отделени от мен, вие не можете да бъдете благословени. Не можете да бъдете трайно щастливи. В атома, тази най-малка частица, обикновено има равновесие. Но ако по някакъв начин това равновесие се наруши, започват експлозии. Единственият, който може да ви благослови така, че да поддържате равновесие, е Божието присъствие. Святият Божи Дух, невидимата същност на Твореца, единственият, който може да прощава всичките ви грехове, да изцелява всичките ви болести, да насища с блага душата ви, да подновява силата ви, като на орел, да се чувствате като царе и свещеници на Бога. И като царе в своите домове, съпрузите и царици, съпругите. Да, тази затворена верига между Бог, съпруг и съпруга е нещото, което може да ви води в един благословен завършък, за да достигнете определената цел от Бога за всички Божии чеда. Бог да ви благослови. Нека да се изправим всички. Преди да се молим, скъпи брати и сестри, ще имаме един момент символичен пред Господа, където ще им поставим две хълки. И те са символ отново на тази безрезервна, безкрайна божествена любов. Любов агапе, с която Господ Исус Христос ни е възлюбил. И искам само да ви кажа още нещо за тази любов, която всички знаят, но тя е, че Бог ни обикна преди Той да изисква нещо от нас. Или това е любов, която решава да обича независимо от всичко друго. Така че, брат Борко и сестра Галя, вие сте изпълнени, вярвам, с тази любов и вие сте решили да се обичате един друг, независимо от всичко друго. Понякога, когато идват проблеми, когато идват неприятности, вие се питаме как мога да обичам в този момент. Но спомнете си за деня на олтара, спомнете си за деня, когато сте застанали заедно пред Бога, че фактически, когато вие слагате тези хълки, които нямат начало и нямат край, както Господ казва, аз съм алфа и омега, аз съм началото и края, вие сте дали това